Ами, здравейте! И Рад... този петък. Радка може да я няма. Радка може да я няма, но нейн скъп приятел на име Паскал реши да ни прави компания тази вечер. Паскал! Сериозна ли си? За хората, обичащи детски. Това е Паскал. Добре. Знаете за какво говоря? С Нора сме го обърнали на кретеник. Както виждате, вече, това е абсолютно тематично с ретро видеото за тази седмица, което е абсолютно неочаквано, което е съвместна работа на нас двамата и което е за... За детските мечти и за Занзара. Занзара. The Hidden Portal. Yes. Нека видим какво е Занзара The Hidden Portal и да видим колко от вас си го спомнят. Вълшебен момент от годината, в която геймерите най-накрая спират да бъдат заливани от хитови заглавия и имат време да доиграят тези, които са оставили на заден план или да се поразровят в миналогодишни класики в очакване на традиционните предколедни разпродажби, от които да се запасят с още материал за губене на време и сън. За да разчупим малко сериозността на рубриката Ретро с Нора, решихме да предложим на вашето внимание една по-различна игра, която малко хора си спомнят, но ако се запалите, има сериозния шанс да изяде няколко десетки часове от живота ви. Ако вече не сте я познали по кадрите, ще ви просветля. Това е Занзара, The Hidden Portal. Приятен пъзъл адвенчър с ролеви елементи, който много прилича по своя геймплей на популярната поредица Pokemon. В центъра на сюжета обаче са феичките и духовете във всички свои причудливи форми. Магията е движещата сила на това приключение, а легендите и предсказанията са пътеводител на героинята, която управлявате. Това е красивата и неумираща приказка за борбата между доброто и злото. Да хвърлиме на око на историята. Някога хората и приказните същества живеели в хармония. Трите свята, астралният, приказният и човешкият били свързани чрез портали и всеки можел да пътува свободно през тях. Сега никой не си спомня тези времена. Чудатите създания, останали само в легендите, били прокудени от човешкото суеверие и страх. Нашата героиня е едва на 18 години. Нарича се Ейми и за броени минути след натискането на бутона New Game бива въвлечена в едно невероятно приключение. Тя е депресирана лондонска тинейджерка, потънала в разочарование от последния си рожден ден, която решила да се заключи в стаята си. Внезапно чува шум, оглежда се, открива ковчежа с магическа руна и чрез нея се пренася в Занзара, мястото, където легендите са още живи. Когато се озовава в магическия свят, Ейми разбира, че всяко същество там има свой пазител. Някакъв дух или фея. Можете да притежавате и повече от един вълшебен страж, а лимитът е 5. Когато се здобиете с фея, вие получавате статус на нейн господар. Логиката всъщност е желязна. Получавате първата фея, която се присъединява към вас, без да влагате много усилия. За другите обаче ще трябва да се потрудите сами. Можете да се здобиете с духове, като решите пъзъл или помогнете на някоя нещастна душа в беда. Другият начин е да си послужите с някоя магическа сфера, като ловите някоя наранена от вас фея и си я присвоите. За да поддържате във форма съществата, които ви съпътстват, трябва да апгрейдвате екипировката им, набора от магии и да работите върху техните умения. Най-безболезнено това става чрез тренировки, а иначе като прилагате уменията си на практика в истински магически дуели. Така експириенсът ви расте и качвате нивата и способностите на командваните от вас твари. Въпросните битки протичат последния начин. Феите на опонентите се пренасят в астралния свят, който е представен под формата на множество многоетажни терени с мистични блещукащи светлинки по тях. Там феичките се сблъскват и всяка се старае да разнищи противниковата, като използва набора си от магии. По-интересното е, че по време на тези дуели играта преминава в режим шутър от първо лице. Заклинанията са различно ефективни срещу съществата от различни видове, така че е важно не само какви трикове използвате, но и срещу кого. Тъй като е включен и ролеви елемент, играта става доста зарибяваща, карайки ви да се занимавате с изграждането на героите си като индивидуален персонаж. Не знам за вас, но аз, когато съм положила толкова усилия и тренировки, за да създам един силен герой, не мога да зарежа играта просто ей така. Времето ми някак би било изгубено. А и самата история предразполага да продължите напред, за да видите финалните надписи. Да кажем и две думи за техническото оформление. Графиката е добра за времето си, но дори тогава не предизвикваше опрени в пода мандибули. За незапознатите, мандибула е анатомичното название на долна челюст. Истината е, че играта е доста разнообразна и шарена, така че ако се зарибите, не би трябвало да ви омръзне бързо. Световете, които разглеждате, са много различни един от друг и много красиви. Именно умелият арт дизайн ви кара да пренебрегнете качеството на самата графика, която, пак повтарям, не е лоша, но за онова време. Окото ви ще радват тучни гористи местности, клокочещи поточета, каменисти пейзажи, тесни кълдрамени улички, малки къщурки, блата, пещери, замъци, непристъпни кули. Ще се сблъскате и с многоцветната палитра на героите, които принадлежат на различните светове и които са уникално изобразени. Обитателите на тази приказка, макар и да се числят към всевъзможни раси, разбира се, не излизат чак толкова от каноните на всички други приказки, които сме виждали, но все пак съдържат и нещо уникално. Звукът е...
Интересен? Аудиоформлението е дело на музиканти от Кеймбридж и наистина много добре пасва на играта. Често се движите под нежните звуци на струнни инструменти и ефирни песни на женски глас. Останалата част от озвучаването може да предизвика у вас или пристъпи на неукротим кикот, или яростно запращане на колонките слушалките срещу близката стена. Въпрос на чувство за хумор, наистина. Играта би трябвало да се хареса на хората, които си падат по фентази сюжети и адвенчери като цяло. Има някои много свежи идеи и е адски приятна. Атмосферата е разнообразна и приказна и ви гарантирам, че поне веднъж истински ще настръхнете в очакване, вълнение или тревога. Лично на мен най-при сърце ми дойдоха постройките на джуджетата. Нарочно се въртях около тях, само за да ги слушам как тракат и скърцат, обгърнати в усещането за нещо древно и могъщо, но отдавна забравено. Сигурна съм, че и вие ще намерите от вас специално нещо, което ще подпали и вашия интерес. Zanzara The Hidden Portal определено не е заглавие, което може да пропуснете. Все пак, ако се притеснявате за нивата си на мъжественост, докато се превъплащавате в 18-годишна какичка треньор на феички, абстрахирайте се само за момент от цялата работа с феичките и си представете, че всъщност сте треньори на крилати мопсъща в бански костюми. Колко бада се това!